хората биха желали да знаят при една такава ситуация, която ще управлява ГЕРБ заедно с един партньор, коалиция от десни партии, каква ще бъде тази политика? Кои законопроекти ще бъдат тези, които ще бъдат приети? Каква политика ще се прави? Затова, защото отново ще повторя, че политиката на популизъм, политиката на непознаване на механизмите на управлението може да заблуди някого само за известно време. Ние го видяхме този пример вече. Да. Затова ние трябва да сме наясно, че още по време на изборите хората ще питат за това, защото... И то ще питат по конкретни въпроси. Демокрацията, това е един непрекъснат диалог между тези, които управляват и тези, които искат да управляват, и то равнопоставен диалог с гражданите. И в този диалог трябва да се получат съответните отговори. Само тогава гражданите свободно ще направят своето волеизявление. Доктор Щерев, приемаме, че се състои тази предизборна коалиция, обединение, както и да го наречем. Една прогноза, как ще изглежда следващия парламент, ако има такова обединение и ако няма? Аз заедно с моите колеги от Българска нова демокрация вярваме в здравия разум на българина. Ние вярваме, че дясноцентристското управление, независимо дали ще участват членове на Българска нова демокрация или не в него, е без алтернатива. Ами алтернативата е да се върнем към Съветския съюз. Дясноцентристско управление трябва да има в България. Това дясноцентристско управление трябва да изпълнява автентична дясна политика. Прагматична в условията на криза за възраждане на икономиката, за предпазване от бушуващата финансова и икономическа криза, за връщане на истинските връзки с страните от Европейския съюз, а не толкова отклонения в политиката на изток и ред други неща, които, надявам се, по време на предизборната кампания могат да бъдат дискутирани. А като проценти, в момента СДС има минава бариерата, да кажем, че има 4-5%. Другите партии не. Ако има обединение, обаче, смятате ли, че може да се стигне дори до резултат 10% за десните партии? Ако една партия като Съюза на демократичните сили, с моите уважения към нея, се яви самостоятелно на избори и вземе 10 души депутати, и какво от това? Нищо, само ще влезе в парламента, както сега. Извинявайте, ние сме били и в управление, и в опозиция, и знаем много добре механизмите за въздействия върху определени управленски решения. Решението в тази криза е при първенството на ГЕРБ, което не го отричаме, една дясна коалиция да бъде с най-малко 40-50 души депутати за в Народното да събрание да и тогава да бъде младши партньор, да го наречем, на ГЕРБ, и по този начин да може да се води една дясноцентристка политика, която да бъде в интерес на всички български граждани. Благодаря ви, доктор Щерев. Дали това ще се случи, предстои да видим съвсем скоро. Уверен съм, че ще се случи.